На Балканите е възможно всичко и война, и мир. В Европа се оказа, че е възможно всичко и война, и мир. Руската криза, руско-украинската война, сега напрежението в Косово показват, че все пак няма мир. Не сме ли свидетели на края на управлението на Вучич в Сърбия? Бих казала, че трябва още да почакаме, защото той има една, аз съм убедена, много особена роля в тази, бих казала, балканска или сръбско-европейско-руска кръстословица. Вучич трябва да направи голями компромиси. Вучич трябва първото нещо, което е да въведе санкции към Русия и може би да признае Косово по някакъв план европейски, американски или може би сръбско-косовски. Един американски политик беше казал, че компромиса за Косово ще се намери не когато Сърбия и Косово бъдат съветвани от Европа, от Брюксел и от Вашингтон, а когато Белград и Прищина седнат да разговарят. Аз мисля, че именно това е решението на косовския конфликт. Иначе просто всичко друго е мимикрия. Русия се надява, че ще запази влиянието си в Сърбия. Сърбия е единствения остров, бих казала, на Русия на Балканите и в Европа. И Русия ще направи абсолютно всичко да запази Сърбия като свой сателит. Това ще бъде много трудно, защото Вучич трябва наистина да избира между Брюксел и Москва и в един момент съм убедена, че той ще избере Брюксел. Той няма друг изход. Но не представлява ли тези проекти сръбски и руски свят за под някаква форма заплаха за региона ни? А може би и за Европа, естествено. О, разбира се, че представляват, защото представете си, че се изпълни руско-сръбската идея за военна база, руска военна база в Сърбия. Сега се говори само за хуманитарен център, който помага при извънредни обстоятелства. Но аз съм убедена, че планът е да се направи руска военна база в Сърбия. Дали Вучич ще позволи или не, аз не зная, но вярвам, че това няма да се случи, независимо от желанието на Москва. Визирате центъра в Ниш. Да. Центъра в Ниш. Руските дипломати много често го споменават. Много често го споменават като една връзка между Белград и Москва. Какво значи това? Това значи само още по-дълбоко военно-политическо навлизане на Русия в Сърбия. Колкото и да е странно, аз я намирам България възродена, по-красива, европейска. Духът на българина не е изчезнал. Не е изчезнала и любовта му към България. България е един от бисерите и богатството на Европейския съюз, поне аз така мисля. Някои български политици забравят, че България е в Европейския съюз, забравят и българските национални интереси. И
липсва, бих казала, мъдростта на политиците. И един министър, един президент, например, той не трябва да знае всичко за Балканите, но той трябва да има добри съветници, които да му говорят истината за политиката. Аз, на мене ми се е случвало да съветвам балкански политици, няма да ги цитирам, но ми, освен български. И забелязвам как те събират просто мнения на независими наблюдатели, на журналисти, на дори бих казала и на хора от народа, за да създадат своето мнение, своето истинско мнение. Мисля, че това при България, в България липсва, и пожелавам на българските политици да намерят по-добри съветници, защото Балканите са опасно място на конфликти, и които могат да избухнат от една искра, да се запалят. Трябва мъдрост. Аз вярвам в българската мъдрост.